Name the trait е въпрос, използван в философските дебати за правата на животните. Той задава прост, но провокативен въпрос. Каква е разликата между животните и хората, така че, ако тази разлика съществуваше и при хората, би се съгласил, че е приемливо да убиеш този човек за храна? Например, ако отговорим, че разликата е, че животните имат нисък интелект, тогава би трябвало да приемем, че е морално приемливо за хора с нисък интелект да бъдат убити за храна, което е абсурдно. Предизвикателството за карниста е да даде отговор, който не води до противоречие или не звучи като пълен психопат. Нека видим как българският стримър Аетелтрит отговори. Въпрос към теб, основно веганизма. Знаеш ли, че за да произвеждаме месо, ние отглеждаме животни във фабрики и ги убиваме? Процедура, която в много случаи включва и тяхното изтезаване. Ако направим същото с човек вместо животно, бихме казали, че това е нещо лошо. Каква е релевантната разлика между животните и хората, така че ако тази разлика съществува и при хората, би се съгласил, че е приемливо да убиеш този човек за храна? Брат, вкусно е. Мисъл, просто е вкусно. Какъв ти е проблема? Нямам проблем, но мисля, че ти имаш проблем. Противоречие. Ако релевантната разлика е, че животните са вкусни, би ли се съгласил, че ако някой приготви човешко месо по начин, който ти харесва на вкус, е морално приемливо да убиваме хора за храна? Ти игнорира този въпрос в своя стрим. Не разбирам защо отказваш да общуваш с хора, които могат да деконструират твоите възгледи и да демонстрират логическите противоречия и негативните изводи. Ако отговориш с «не», ще си противоречиш. Ако отговориш с «да», това е пълно редуктио ад абсърдъм на твоята позиция. И ако отговориш с «да», ще е много полезно да проведем разговор относно човешките права. За сега смятам, че си доджър и неискрен. Ако събереш кураж, кажи ми и можем да направим войс чат по темата. Предложението за дебата е: отхвърлянето на етичното веганство води до логическо противоречие или абсурд.